Надявам се, че всички имат места достатъчно, за да може да съберем в този прекрасен салон. Тук има доста събития, които са ни били отправна точка за нашите семинари и срещи. Така както преди години брат Боев, много хора да познават, разбира се, казал, че правилката не само се играе, не само трябва да се теоретизира, а се водят курсове, семинари, срещи. Днес ние изпълняваме това негово указание, което разбира се да в началото още от коренната система на предвидната, която дава учителя. Радваме се на тази среща и първо искам да благодаря на управителния съвет, на причина лично на хората, които бяха през миналата година, когато честахме 80 години от първото издание на предвидната 38 година. Видяхме колко много от градовете, в които ние присъствахме, проявиха този интерес, живият интерес на хората, които имат духовна съпричастност към нещо, което представлява българска духовна традиция, която отдавна е напуснала границите на България. И когато ние 80 години по-късно може да погледнем какъв е резонанса в световен мащаб, може да дадем сметка за значимостта на това събитие. Така наречените духовни послания, които дава учителя, те са част от нашата културна идентичност. Пановитната става разпознаваема в българския си ритъм, това, което остава като послание на духовността на българина и разбира се, тя храни нашата духовна сакрална същност. Така че, една от темите, за която всъщност бях поканен и за която говорихме с екипа, който даде този проект, който ще бъде 5 поредни семинари след първите новолуния в месеца, ще ни позволи да може да се докоснем в различните аспекти на паневитмията и да видим тези 80 години, какво сме постигнали. Аз ще говоря малко в историческия контекст, както се казва, за това какво представлява паневитмията от моето детство, което съм запомнил, защото мисля, че е важно да знаем и хората, които сме били, които са били преди нас, да запомним техната памет. И тази дълбока вътрешна приемственост, която съществува от самото начало, ние да познаваме изворите на паневритмията и кого е, как, кога се е случило. Ще започва с едно послание, което всъщност се случва пак преди 80 години, през 39-та година на Рила и на Изгрева присъстват приятели, да ги наречеме, които още не са в братството, но постепенно навлизат, пристъпват в паневритмията от 17 държави. Роже Файтас, доктор по физика в Парижкият университет. В първия ден на нашето пристигане, когато прекрачихме вратите на Изгрева, ние видяхме в очите на мнозина от вас една светлина. Светлината на тези, които не живеят живота на обикновените хора. После, когато влязахме досег с всички вас, ние почувствахме едно излъчване на живот. Един нежен братски възторг, който ни тропна дълбоко. След това срещнем учителя там горе, близо до това малко езеро, което ще остане занапред запечатано в нашите сърца и в нашата памет. Между това езеро и планинския гребен, където всяка сутрин ние поздравявахме слънчевите Изгреви, близо до неговата палатка учителят ни прие. Той ни произнесе няколко думи за любов. Брати и сестри плачеха. Ние получихме нещо като едно ново кръщение. В най-големите гълбини на самите нас ние ще запазим спомена за това кръщение като нещо свято. Ние сега се чувстваме по-силни от усилията да създадем във Франция едно здраво ядро на бялото братство. Ние се чувстваме по-силни да служим на цялото, на безграничния, да служим на хората, които са създадени по образ и подобие Божие. Иска да започна с тези думи, защото имам един спомен, който е свързан с това какво се е случило в моя живот преди 10 години. Имаше една жена, която някои от вас познават, която може би ще стане дума по-нататък, Ардела Натанело, която се пристига от Съединените щати в Полша по покана на близо няколко, може би 20-30 души ентусиасти, които искат да изучават паневритмия. Тя се групира в една група, тази група постоянно нараста между другото, към края си тя вече е повече от 60-70 човека. И същото лято тези хора дойдаха в Нарила на нашия летен духовен лагер. Случи се нещо много интересно. Когато тези хора дойдаха и на тях им беше преподавана паневритмията от човек, който идва в Съединените щати, а те идват на лятната духовна школа в Рила, ние ги помолихме да кажат техните впечатления на самия 19 август. Някои от вас може би си спомнят. Това беше един много красив момент. Те дойдеха и казаха, ние дойдохме да учиме паневритмия при вас,
а намерихме Бога. Това беше за мен едно изключително силно преживяване, защото тези хора, които нямаха никаква представа в началото от учението, учителя, попаднаха в една среда, в един духовен агрегор, който хранеше тяхната духовна същност. И ние видяхме, че тези хора са цялото си желание към това, което Панавритният е претворил в душите им, всъщност бяха нахранени тяхната духовна сакралност. И това, което беше толкова важно за всички нас, е тяхното отношение. Първо те попаднаха в тази среда и те се нахраниха, и тогава ние намерихме нещо, което беше резонансът. Затова смятаме, че е важно, когато говорим за тези, които са представили Панавритмията във всичките тези години, да знаем тази жива обратна връзка. Защото Панавритмията, ако се замислим, както в началото започна и Сашо Стойчев, представлява наистина една галактика с един естествен център, който са Слънцата. След това ние виждаме пръстените, виждаме планетите, виждаме спътниците, виждаме всичко, което представлява формата на нещо, което се случва в астрономията. Но като го пренесем в най-малките величини, като си представим, например, че това е един атом, който също в себе си съдържа протони, неутрони, той има същото ядро, той се движи по същия начин. Значи, когато говорим за микрокосмос и стигнем до макрокосмоса, ние виждаме, че човекът, който всъщност някой използваме думата атом от гръцки, знаем, че това е човек, и точно неговата духовна субстанция е тази, която го различава от обикновената нежива материята. Ако човекът е само труп, той няма никакво значение за живот, за живия живот. Но когато ние виждаме всичките тези движещи сили, попадне в духовния кръг на Панавритмията, той е толкова съзидателен, толкова градивен, че изгражда вече нещо, което представлява нашия висш стремеж. Духовният стремеж на човека към неговото търсене на свръхсъзнанието е съвършенството. Когато говорим за Панавритмията, може да кажем спокойно, че тя е един метод, както споменава в началото, че тя е дадена 22-а година. Първите дихателни упражнения, всъщност, когато започва да се става, да се превръщат в система, аз знам, че са дадени от моята лера Кате Гривас, която съм играл в Панавритмия, през 34-та година започват първите упражнения, които следват едно след друго. Казвам тези неща по отношение на историята, защото е важно да знаем как когато един духовен учител, който открива духовната си школа през 22-та година, 22 март, той ги превръща в нещо, което представлява здравна система, чистота на съзнанието, чистота на мирогледа, нов поглед към бъдещето и разбира се, това попада в една хармонична, изключително красива среда. Панавритмията е завършена през 38 година в първия си вариант. Това е, знаете, Панавритмията с пентаграма. Но през 1942 година четвъртава слънчеви лъчи. Напоследък, преминавайки през едно друго мое изследване, попаднах на нещо, което мисля, че е много интересно да ви прочита, което е един цитат от писмо на Елена Риора. 1942 година, според всички най-древни писания, се смята за края на епохата на Кали-Юга и началото на новия прекрасен цикъл. Елена Рьорих из писмо от 23 април 1938 година. Дали е случайно това, че това е краят или прообръщането на Втората световна война? Аз не смятам, че в историята изобщо на човечеството има случайни неща. Дали говорим за слънчевите лъчи, които са зазоряването на човешката душа и всъщност когато вече наистина злото е победено и доброто започва да добротворства на всички нас? Това ние ще разберем, когато играем от Панавритмия, когато ние се докосваме до дълбоките гълбини на нейната сакрална същност. Годините, когато, например, нашите приятели са били в чужбина, те винаги са се отнасяли с едно уважение към българската традиция, към българската духовност. Моя баща, композитора Димитър Грива, по заръка на учителя, прави една оркестрация на Панавритмията. Аз ще ви разкажа една история, която смятам, че е важна, защото тя е написана тази оркестрация по времето на бомбардировките над София. На изгрева остават заради тези бомбардировки само двама души. Това са брат Ради, който се грижи за братската градина, и баща ми, който трябва да остане там по заръка на учителя. Той пита: учителю, какво да правя аз тук сам на изгрева? Учителя му дава задача: ще правиш оркестрация на тази. И така, той започва да прави оркестрация и всеки ден, всеки този завършен цикъл отива до учителя в Марчаево, който е тогава,
дава колата, учителят одобрява и казва, дава своите напътствия. И така се ражда тази оркестрация, която е записана в Монте Карло пред вече далечната 1974 година. Ако има проблеми с микрофона, сменяме. Така. Продължавам топика в тази посока, която представлява тази музика. Учителят казва, един ден от паневритмията ще се правят симфонии, оркестрови, интерпретации. Това ще бъдат опери, това ще бъдат големи кантатно-ораториални произведения. Днес ние виждаме, че различни хора посягат към музиката на учителя в различните нейни аспекти, за да могат да обогатят тяхното преживяване. Аз искам да дам думата, например, на Йоана Стратева, която разнесе паневритмията по други точки на Земята, на други места, например Коста-Рика, Индия, къде ли не. Но преди това само ще кажа, че например нейният брат Георги Стратев направи няколко много красиви обработки на паневритмията в различните аспекти на музиката на учителя. Но преди това искам да ви прочета нещо. Което е част, ако ми дадат думата. Последен опит. Така, добре ли е, чували си? Това е част от приветственото писмо на французите към учителя, изпратено на 28 август 1939 година на Изгрева. Добре. Скъпи учителя, голямо вълнение ни изпълва при мисълта за нашето близко заминаване за Франция, защото ние виждаме големите промени, които ще станат в нашия живот, когато бъдем отдалечени от вас и от всички наши български брати и сестри. Нашата радост не може да се предаде с думи. Думите са много безсилни да изкажем това, което нашите души са изпитвали всеки ден при общението на нашите брати и сестри, които са сега нашата истинска намерена фамилия. Ние знаем сега, че братството е една велика сила на нова култура, която иде. Без това братство ние сме само инвалиди, малки и слаби, лъскайки се при най-малките пречки в живота. Учителю, със всичката си душа, със всичката си сила, ние французите ви молим да ръководите нас пътим към светлината на истината, за да можем да успеем в нашия живот да станем и сега истински Божии работници на земята за доброто на всички хора. Това е издадено във вестник Братски живот в 1939 година, брой 7 и 8. Искам да прочета тези неща по простата причина, че когато хората наистина почувстват нещо и го изразят в такъв елегантен и красив стил, те наистина са променили нещо за целия си живот. Когато ние говорим за паневритмията, усещаме промените, които страдат в тази хармонична среда. Те наистина ни донасят на нас вътрешното удовлетворение. Аз играя от 4-5 годишен паневритмия, когато се запознах, разбира се, за отрасло. Това беше първото ми качване на рива, бях още 5 годишен, помня така вече с Кати Грива, с майка ми играх, после зад нея. Благодаря това може би съм останал толкова симпатичен, млад, красив и богат. Защото по всичките тези години паневритмията била естествено хармонична среда, в която съм се движил. Всички хора, които завършат паневритмията всъщност, вие виждате, че те са усмихнати, радостни, доволни, весели. Това е една естествена радост. А знаете, че в плодовете на духът, любовта, мъдростта, истината, на първо място след любовта, учителя плодовете на духа слага радостта. Благодаря ви за вниманието. Давам думата на Йоана Стратева. Благодаря.